Κάση μιλά. Αλλά. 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 Ε, Κάση. Може ли на работа един телефон да го оставим вън употреба? Кой телефон, Кази? Ес да е лобиран него. 306-775. Како? 306-775. Да биде изключен да не работи нещо. Не, не. 3-5. 306. Добре. 775. 775. Ова 775. Шо има напред? 070. А, 070. Окей. Да го ставим вън сила, да не може да върта. Добро. Иначе добро ни оди со институциите. Да знаеш, ке се слушам. Не шувайте у базата само, Ирина. Не се кире, се слушам и се Игорът, ке те е.